Здравейте! Аз съм Милена от Деца на борда, а това е AXKit One. На масата до мен има общо 3 столчета. Това е One трета версия от раждането, One плюс 3. Това е One трета версия за деца от 61 см, а това е One втора версия за деца от 61 см. Защо съм сложила всичките тук? Защото в момента все още на пазара може да намерите всяко едно от тези столчета и в видеото, освен да ви покажа какво може AXKit One, ще ви покажа и какви са разликите между втора и трета версия. Започваме с AXKit One плюс 3. Защо плюс? Защото е предвидено за деца от раждането. Това е плюс версията. Тя практически е същата като версията без плюс. Единствената разлика е ето тази приставка, която е за новородени от 41 см. Това означава, че в този стол всъщност можете да сложите детето от неговото раждане до 125 см, колкото е ограничението в ръста за AXKit One. Тук позицията на новороденото е много добра и това, което е ключово в тази версия е всъщност, че можем да премахваме различни елементи от подложката, които позволяват на детето да расте в столчето и да се чувства удобно на всеки етап от израстването си. Махаме подложката, когато ръстът на детето е 60 см и тогава то остава да ползва столчето с следващата подложка само, която е до 105 см. При нея отново може да се премахват страничните елементи, когато е твърде тясно на детето в столчето, но все пак остава частта, която е под дупето и зад гърба, за да може коланите все пак да са на правилното място върху детското тяло. One плюс 3 и One 3 се различават единствено по бебешката подложка. Както виждате, в момента, в който махнахме нея, това практически е същия стол. Когато погледнем AXKit One 2, обаче, бих казала, че той е малко по-несполучлив в бебешката си версия от трета генерация на това столче, тъй като при One 2 плюс подложката беше едно цяло парче. Там нямаше възможност детето да расте в столчето си, като се регулира мястото, което отнема при главата и врата или на ширина. Така че всъщност, ако искате да вземете One за новородено, нашата препоръка е в полза на One плюс 3. Какви са основните разлики между AXKit One 2 и AXKit One 3? Първата и най-видима разлика е всъщност разликата в текстила. При One 2 текстилът е малко по-промазан, при One 3 се усеща с една много приятна текстура. Това, което са подобрили в трета версия е при подглавника, който иначе е същия като при 2, са сложили един допълнителен шев ето тук около главата, който прибира текстила и всъщност дава малко повече място за главата на детето. Друга съществена разлика между двете, докато при One 2 подложката до 105 см е едно цяло парче, което премахваме, когато детето достигне съответния ръст. Ето така. При One 3 тази подложка, както ви показах преди малко, позволява да се махнат първо страничните елементи и да остане частта, която е зад гърба и под дупето. Друга разлика, която аз лично много харесвам, при One 3 има магнити, които могат да задържат коланите на място, за да може вие лесно да извадите детето и след това лесно да го поставите. При One 2 тук няма магнити. Нещо, което родителите
веднага забелязват като разлика между трета и втора версия е ето тук, във втора версия, няма капаче, което да покрива ето тази част. Тук има капаче, така че тази част не е така оголена. Истината е, че дори в този вид всъщност няма никакъв проблем за детето, няма дискомфорт. Това не е пластмаса, както всички си мислим на пръв поглед, това е текстил. И практически тази част се пада ето тук, горе при раменете на детето. Т.е. те не се облягат тук, няма как това да им създава дискомфорт. Но все пак, тъй като не е много приятно за гледане, от Акскит са поправили това, като са сложили капаче. Нещата, които ние не виждаме като разлики между столчета, се намират вътре в тяхната конструкция. При трета версия вече има допълнителни елементи, които са подменени с по-издръжливи материали вътре по конструкцията на столчето. One 3 е с живот 15 години, One 2 е с живот 10 години. Предостатъчно, така или иначе. Акскит One се ползва до 125 см, което е около 6-7 годишна възраст. Най-често зависи от темпа на ръст на детето, така че дали е 10 или 15 години живота на столчето, практически не е чак толкова важно. Това, което е ключово да спомена, че Акскит One се монтира единствено в автомобили, които имат Isofix, на седалки, които имат Isofix, защото той няма алтернативен начин на монтаж. Не можете да монтирате Акскит One с автомобилния колан. Задължително трябва да имате Isofix. Ако нямате, то вие не може да ползвате това столче. Като всяко друго столче, което ние препоръчваме, Акскит One е преминало най-тежкия краш тест в света, шведския VTI Plus тест, който обещава, че ако столът е правилно монтиран и детето е правилно обезопасено, то в случай на челна катастрофа, която е най-често срещаната и най-тежка катастрофа най-често, детето ще излезе от столчето без животозастрашаващи травми в областта на врата. Това е най-важната част от детското тяло, която ние винаги трябва да пазим. Затова именно само някои столчета, които се ползват единствено обратно на движението, могат да преминат плюс теста. One се ползва единствено обратно на движението до 125 см. Сега ще ви покажа как се монтира Акскит One, като ще използвам нашата демо седалка, в която естествено е абсолютно същото. Смея да кажа, че това е стола, който се монтира най-лесно и бързо. Той излиза от кашона ето в този вид. Този крак трябва да бъде надолу. Съветвам ви да го свалите преди да влезете в автомобила, защото иначе може да се окаже, че нямате място да го направите там. За да го свалите, всъщност просто го натискате надолу и той ще щракне. Щом щракне, тук става зелено, значи крака е в правилната си позиция. Столчето, когато влезете в колата, както казах, трябва да имате Isofix задължително на седалката, на която искате да монтирате стола. Много лесно, просто намирате Isofix на седалката и избутвате столчето, за да щракне. Това, което много често се получава, е невъзможност да достигнете лесно Isofix или пък той е по-дълбоко, не ви стига рамото. За да си дадете повече място за по-лесен монтаж, ето тук отзад се намира копчето, с което столчето може да премине назад по релсата си. Тогава тук се отваря доста място. С ето това копче освобождаваме приставката, държим и тогава вече имате много повече място за свързване на Isofix раменете. След като те са щракнали, тук индикаторите са светнали в зелено, натискате хубаво тази приставка. Това е антиротационна приставка. Тя служи за предпазване от преобръщане на столчето в случай на удар. Затова е изключително важно тя да е много хубаво натисната в облегалката. Тази врътка се самонатяга, т.е. колкото повече аз натискам,
толкова по-хубаво се натяга приставката и все пак е важно, когато вече не мога да натисна повече, да завъртя по часовниковата стрелка и въртя докато приставката с номер 4 щракне така, сякаш съм я счупила, но всъщност не съм. Трябва да превърти. Ето това е звука. Малко е страшен, не се притеснявайте. Това трябва да чувате всеки път. Тази приставка не може и не бива да се връща наобратно. Ако искате да освободите антиротационната приставка, си издърпвате бутона, както преди малко, и тогава връщате обратно назад. Последното нещо, което трябва да направим, е всъщност да сложим крака, да стъпи на пода. Освободих от бутона в основата на крака, изтеглих надолу. Той не щраква. Важно е да щракне долу. Когато не е щракнал, това, което правим, е просто повдигаме леко столчето надолу, нагоре и тогава всичко е на мястото си. Не правете грешката да просто лекичко да дръпнете и ето тук някъде да щракне, защото виждате ли, ако остава място под крака, той не е добре стъпил. Тогава просто освободете го наново, изтеглете го надолу, дръжте го с ръка, без да държите бутона и избутвате нагоре, за да щракне. Това, което е много важно, е тази жълта скоба. Задължително се маха преди да монтирате столчето в колата. Ето тук отдолу на крака има една пъпчица, която когато не е стъпила хубаво на пода, всъщност столчето издава звуков сигнал, с който ви предупреждава, че нещо по монтажа не е окей. Тази скоба си я пазете, защото ако ви се наложи да извадите столчето от колата, защото сте дали колата на автомивка в сервис или някъде другаде, то тогава с скобата ще можете да застопорите крачето, за да не пищи. Когато обаче е в колата, задължително сме без скобата, ето по този начин. Това, което Axkit One може и всъщност нито едно друго столче все още не може, е да се движи по релсата си. Ето по този начин, освобождавайки бутона на гърба на стола, можем да движим столчето напред и назад, за да даваме по-малко място за краката или повече място за краката на детето. Това е максималното място за краката, което One осигурява. То е около 30 см. Истината е, че това е възможно или в доста големи автомобили, или за сметка на предната седалка. Вие ще прецените как ще ползвате столчето. Това, което е важно да знаете, е, че докато детето е малко, всъщност на него не му трябва никак много пространство за краката. Можете да започнете с минимално такова и лека по лека изтегляте назад. Ето това, например, около 20 см от облегалката е една оптимална позиция на столчето. Това би трябвало да е напълно окей за дете на 4, 5, 6 годишна възраст. Разбира се, ако имате възможност да му дадете повече място за краката, възползвайте се. Освен да се движи по релсата си, за да осигури повече място за краката, това столче може да промени и наклона си. По-легнало или по-изправено според нуждите. Това става чрез бутона, който се намира в средата на столчето при краката на детето. Въртим обратно на посока на часовниковата стрелка, за да легне столчето, или по посока, за да го изправим. Това столче, за разлика от други, няма фиксирани позиции 3 или 5, в които можем да го ползваме. Практически всяко леко врътване наляво или надясно променя наклона на столчето. Колкото по-голямо е детето, толкова по-изправено трябва да се вози то и в будно, и в заспало състояние, защото всъщност това е много по-безопасно за него. Ако возим едно голямо дете в твърде легнало положение, тогава компрометираме безопасността. В случай на катастрофа силите ще действат много силно върху раменете, вместо столчето да успее да обере силите от катастрофата по цялата дължина от главата до седалището на детето. Трябва да пазим гърба
и врата е затова максимално изправено, е максимално безопасно. Докато расте детето, можем да махаме различните приставки. Можем да започнем с приставката, която е отстрани при раменете, ако на детето му стане твърде тясно. Последното, което махаме, е приставката, която е под дупето и зад гърба. Тя е предвидена до 105 см. Детето достигне ли този ръст, вече спокойно можем да махнем тази приставка и тогава то вече се вози без никакви допълнителни приспособления, които да го повдигат. Колкото повече расте, толкова повече трябва да вдигаме подглавника. Това става чрез ето този бутон на гърба на столчето. Стискаме и избутваме надолу за по-ниска позиция на подглавника или избутваме нагоре за по-висока. Защо е важно да регулираме нивото на подглавника? Защото с подглавника се движат и коланите, е изключително важно коланите винаги да са на нивото на раменете на детето. Как закопчаваме коланите? Детето след като седне, регулираме на височина, за да дойдат коланите на правилното място. Това ще го правим веднъж на няколко месеца. Ако сменим, например, размера на дрежките на детето, трябва да имаме едно на ум, че е възможно да трябва да регулираме и самия подглавник. 5-точковия колан навсякъде по един и същи начин се закопчава, мъжко-женско. Штракваме в катарамата, след което е много важно да изтеглим първо при крачетата, за да оберем луфт и да сме сигурни, че няма усукани колани. След което ето тук, леко в страни се пада колана при акски тлан, тъй като точно в центъра е механизма за регулиране на наклон на столчето. Стягаме докато можем. Колкото обичаме детето, толкова стягаме коланите. Винаги гледаме коланите да са близо до врата, хубаво на раменете, без дебели дрехи, знаете, казваме го при всяка възможност. Как се освобождават коланите? Отново, там където е колана за стягане, под него точно има един бутон, ето такава е формата, ние трябва да го натиснем надолу. Натискаме, задържаме бутона и тогава изтегляме коланите към нас. След което откопчаваме, можем да си ги лепнем в трета версия, във втора версия нямаме магнити, както казах преди малко. Вадим детето и след това столчето е готово, за да го поставим обратно. Как се демонтира акски тлан? Штракваме копчето, което е в основата долу при изофикса, надолу и навътре, докато се чуе штракване и светне червено. И ето, че сме готови просто да извадим столчето. Това е. 5-10 секунди е монтажа, също толкова е и демонтажа. Много е важно да внимавате винаги всичко да е в зелено, всичко да си е на мястото, кръка да е стъпил, детето да е правилно обезопасено. Това, което е важно да спомена за това столче е поради конструкцията му, както виждате, остава открита и облегалката, и седалката. Ако искате да предпазите седалката на автомобила, то съветът ни е да ползвате протектор за седалка. Има много такива на пазари, а на пазара ние винаги препоръчваме да вземете краш тестван протектор, за да сте сигурни, че нищо няма да компрометира сигурността на детето ви в столчето по време на път. Другото много полезно нещо е да сложите едно огледало пред детето. Може да го сложите или на подглавника срещу него, или на средната седалка. Така ще имате чудесен контакт, визуален. Както вие ще виждате детето, така и то вас. То ще може да вижда и напред пътя, така че няма да се притеснявате, че не знаете какво се случва назад или пък, че детето се чувства изолирано. Това е чудесен стол, плюс тестван до 125 см, единствено обратно на движението, много лесен монтаж и въпреки всичко, преди да изберете стола за вашето дете, тествайте го в колата и с детето, за да сте сигурни, че пасва добре и на двете.